Гледайте Спорт по ТВ 1 във вторник от 21 часа. Ден преди края на футболното първенство на България, в студиото ще гостува Тодор Янчев, който беше част от последната шампионска титла на ЦСКА през 2008 година. Димитър Димитров Херо ще коментира битката за титлата и имаше ли ферплей в борбата за оцеляване.